Сега ще направим един фокус. Тегли една карта. Така. Я да видиме. Вижда ли се? Така. Уважаеми зрители, надявам се днес да ни бъде едно късметлийско предаване, защото наш гост ще бъде единственият в България лицензиран коминочистач, който е известен от Велико Търново до Киото, Делян Ангелов. Добре дошъл. Заповядай. Здрасти, Деляне. Хем да те пипнем и за късмет да те пипнем. Заповядай. Какъв е този мистериозен червен куфър? Какво е това? Мистериозният червен куфър е подаръци за вас. Един гост да се сети, бе. Преди години имаше едно предаване по една телевизия с един висок водещ, на който много често му подаряха подаръци. А тъй като виждам, че вас някак си ви... Той се разпадна на 4 ниски. Виждам, че вас ви забравят към подаръци. Ти си първият. Затова реших да провлача крак, така да се каже. Айде. Това предполагам са някакви неща, които си намирал по комините на хората. Това е добра идея, не се сетих. Пък те не са много заползвани, често В казвам. Перник, я кажи какво си намирал. По стара пернишка традиция, в Перник, винкел. Винкел в комина. Това е вино, което не е за продаване, то е само за приятели. Коминочистач. Така че автоматично сте ми станали приятели, щете, не щете. Ние сме ти приятели вече. Коминочистачът. Как една бутилка вино се топля отношенията? Реколта Дори между мъже. Много ти благодаря. Ще го оценим. 2018 реколта. Ти, нали? Не гледаш лоза на някой покрив, нали? Не гледам неща. Благодарим ти като каза приятелство между мъже, нали нямаш предвид да ни почистваш комините. Не в този смисъл. И късметийски кибрид за всеки от вас. Така. Мерси. Мерси. О, добре. Мерси. Те също са за подаряне, не се продават никъде. Само аз в тая червена чанта специално. Защо реши да ни направиш подаръци? И дойдем отвътре, не знам. Изглеждаме ти пияници. Четирима мъже, какво да правят? Друго освен да пият. И да падат кибрид. Кажи сега как реши да станеш коминочистач? Секунда само. Ти си юрист си, нали така? По образование. По образование, по документи съм юрист. Имам диплома за завършено юридическо образование. Защо чистиш комини? Защо? Защото работата е свободна, приятна. Ако не бях коминочистач юрист, най-вероятно никога няма да си говоря с вас, да ме поканите в това студио, в това прекрасно предаване. Зависи какви ще ги свършиш като юрист. Да, има го така. Най-може да не опираме до него. По-добре до коминочистач. Там поне работата е свършена. Кога реши да станеш коминочистач? Кога за първ път изчисти комин? Признавам се, честно, не е някаква вълнуваща история. Не е детска мечта някаква? Не, никаква детска мечта. Аз като малък иска да стана крадец. Даже какво да станеш? Крадец. Не кралица. Как крадец, бе? В ранна детска възраст гледаш филми, гледаш екшени, престъпности. Обикновено не искат да станат полицаи, да хващат лоши. Айде, аз не иначе. Те хората искат да стават адвокати. А ти лесното, нали? Да. Защото реално нищо не инвестираш, само получаваш. Колкото си докопаш. Когато мечтаеше да станеш крадец, тогава ли се научи да се катериш по покривите? Не, беше Мисля, ни министър на нещо, то също. Имаш юридическо образование. Чак такъв голям крадец не мога да желая да ставам. Ти от скромните крадци. Да, но това е, пак казвам, това е една детска мимолетна мечта, която отмина отдавна. Така че за хората, които ме викат вкъщи, да не се притесняват. Просто бях го споделил преди време на една журналистка и тя реши да го така да акцентира в един вестник, в едно интервю и спадна край. Свърши вече. Я да питам аз, Ивайло, защо Черен Петър се изобразява? Ти си специалист в картите ли? В картите, да. Защо? Ти изкача от никъде и ти разваля играта в тия карти, ама в живота не знам как. Никога не съм играл така игра, между другото. Верно ли? Като малък. Ти си млад, ти не си виждал такива игри въобще. Дете на демокрацията съм, 89-то. Ето. Къде ще видиш ти карти? Ти вече си играл на компютъри и на телефони. Така, кажи, кой беше първия комин? Защо изчисти първия? Чакай, преди да стигнем до първия комин, трябва да стигнем въобще, как ти кажеш, че не е било емоционално решение, значи не си като тия, дето от филмите. Нямаше пари или от намерил си пазар на ниша ли? Къде? Долу-горе на душата нещата. Реално бях на 19... На 19 години бях и търсех общо взето какво мога да направя с двете си ръце, с които да изкарам там 15, 20 или 30 лева. И до тогава съм мъкнал. Борил съм с гравитацията, така да се каже. Дали чушки, дали някакви строителни материали и така нататък. И случайно в един сайт видях
за района на Велико Търново една жена търсеше човек, който да й почисти. А ти оттам ли си принципно? От Търново? Той е край. Аз се водя от Велико Търново, но реално баба ми идеално мисля от Паскалец. От село Паскалец, той е близо до Велико Търново. Откъдето и виното. Точно така. И за мен би било смешно, ако казвам, съм от Велико Търново, при положение, че корените са ми от въпросното село. Що бе, аз съм от Исперих, казвам, че съм софиянец. Аз ако постоянна седмица в София, мога аз да почна да минавам за софиянец. Жената беше написала, че търси човек, който да изчисти 2 комина. Беше написала сума от 15 лева на комин. Сигурен ли си, че беше така? Жена търси да й прочистят комина. Как беше? Всъщност, от тая гледна точка не съм сигурен точно какво е търсила. Имаше комини за почистване, не бяха много мръсни. Може да има някакъв друг контекст обявата, но аз с наивни, с чисти намерения звънах на баща ми, понеже седих, че дядо има такива инструменти. Звънах на жената и викам така и така. Видях, че търси коминочистач? Комунист беше, но не комуничистач. Просто имаше такива уреди за домашна употреба, така да се каже. И обадих се на жената, добър ден, търсите някой да изчисти 2 комина. Да, търся, окей, къде? Отивам, явявам се, нали, 19 годишен голобрат, младеж, такъв слабичък, бях по-слаб тогава. И тя така загледа, понеже ме позна, че съм в училището, където е била учителка. И викам, а ти комуничистач ли си? И викам, да начисти комините, какъв да съм. С идеята, че нямах страх от висок, качвам с покриви, знам на теория как се прави. И късмета беше на моя страна, комините не бяха много задръстени, по някакъв начин сложна работата. Свърших работата, мушнах парите в джобче и така седнах и размишлях, че това е една много интересна професия и в последствие пробвах да я упражнявам. В един момент обаче един човек ме потърси за някаква продукция, в която ще се излъчва в националната телевизия на Япония, за редки професии на територията на България. А те откъде са разбрали? Ами аз вече вече имах фирма, пуснах си обява. В Япония не си пускал обява. Човек е представител от Велико Търново. Да, какво значи единственият лицензиран коминочистач? Как се взема лиценз за стигнем и до там. И си единствен. Хронологично вървим. Хронологично през Япония. Първо поканиха в тая продукция да участвам, да покажат редки професии в че в Япония нямат ли комуничистач? Явно нямат. Тъй като са навдели с черните дрехи, са помисли, че съм Зоро някакъв или Батман, нещо такова. Те и в Китай пак така асоциация правят. Бевих се, нали, отидох, снимаха ме, там катеих се по покриви, чистих, показах. Това в Япония ходи? Не, това беше в Велико Търново. Снимат го в Велико Търново и филма беше за цяла България. И след това в една друга телевизия, която пак ви сте участвали в нея и там ме показаха. И тогава реших, че не е зле да се поинтересувам аджаба. Не е ли редно да имам някакъв документ черно на бяло. Звънна в въпросна занаятчийска камера, ме посъветваха. И се оказа, че е единствения. Не, там се оказа, че няма нито един регистриран. И това беше пречка за тях. И аз му казах, вижте, що ме така, това за мен, аз вече за този момент живея да стана единствения. И съответно измислиха ми теоретичен изпит, практически, явих се, показах им за какво става. Просто те не знаеха точно. Да покажем, че всъщност и да кажем, че не е толкова лесно чистенето на комини. Аз също съм чистил, има си специфични неща. Ти документи имаш ли? Нямам, аз съм нелицензиран. Ти си коминочистач, абсолютно аматьор пълен. Аз такива като теб трябва да ги гоня. Само ми хрумна нещо. След като взимам пари. Това е като фалшивите таксита, Саша. Аз не взимам пари. Не взимам пари. Чакай, само друго нещо ми хрумна. Ти като си единственият лицензиран коминочистач в България от камерата на занаятчиите, това значи ли, че ти трябва сега да даваш лицензия на другите комунистачи? Точно така, абсолютно. Мога ли да се явя на изпит аз, защото знам горе-долу какво се прави. Всичко може да се явите, вече не знам какво ще ми носите в къв куфар, за да заведам. Чакай сега, кога се корумпира? Искаш още да станеш крадец. Това е занаят. Така е. Не се дава лесно занаят се краде. Може ли да се издаде лицензия на Сашо Вълчев не за коминочистач, а за топуза на коминочистач? Това, което пропада и пробушва тия големите задръстени неща. Освен трябва да го пробваме горе по някой Да го засилиме през някой комин. Освен в Теца в Перник, не знам къде ще му пусне. На комина в Теца в Перник. Аз между другото много голяма грешка направих, защото в стремежа си да си говорим смешки, казах, че мечтата ми да стана крадец и усещам как направо
рейтингът на комичтач громомно пада надолу. Значи няма да го казваш това повече. Исках да стана космонавт, но за сега по пътя към космоса съм само до комините. Не мога да лъжа. Не, знаеш какво мога да кажеш? Мога да кажеш, аз се пошегувах, понеже това е шоуто на сценаристите, където има хумор. Всъщност аз мечтаех да стана дипломиран юрист, какъвто и станах. Обаче установих, че като се влиза през комина в къща, може да се открадне, защото не те фаща сота. И ти сега в филм. И тук сота-джиите трябва да те почерпят, защото хората ще почват да слагат по 2 датчика повече на входа и на изхода на комина. И мога да слагаш датчици на сот на комини. Значи, много бизнес идеи имат. Това само в България се случва човек докато работи и мисли как да изкара пари. Ето това. Дядо Коледа също трябва да те почерпи, защото ти ако не почистиш комина, той ще заседне. А дядо Коледа съществува. Между другото, засядал ли си в комината? Как? Не, то влиза ли се въобще в комин? Чай, слушай. Зависи от комини. Има големи комини, в които съм влизал наистина целия и съм засядал. Ама промишлени комини или домашни? Ами на по-големи сгради, на фабрика, да речем, или на някаква по-сериозна сграда, където наистина комина е толкова голям, че може да влезеш. Влизаш вътре и почваш с лакти да къртиш и там и нещо събаряш? Много е неприятно. Много е неприятно. Реално такова нещо съм правил няколко пъти. Чистя и всичко това нещо пада върху мен. Имам сажди във всички места, в които мога да се сетите. Къде ли не? На всеки места, в които слънцето въобще не стига по никакъв повод. А иначе за това, аз сега голяма грешка направих с тия мечти за кредит. Добре, ние да го казваме, ти сами го кажеш 5 път вече. Да, аз да си изясня от главата си проблема. Не се притеснявай. МВР София, моля, разполагаме с признания на човека. Елате, приберете го, проверете го, да е ясно, че не е крадец. Деляне ще стане още по-лошо. Бяха маканали преди време преди време наскоро в последните местни избори. Но бяха викали да влезеш в една централа през комина да видиш. За надпреварата за общински съветници. И сега се замислям, че надали вече ще повторят с такава покана към мен. Напротив, много по-важно. Нека да дойде професионалистът. Човека краде. Ще стане още по-зле. Четах в едно интервю, каква е мечтата. Каква е? Да си купиш какво? Комин. Личен. Сега ще го формулирам по-правилно. Не, формулирам директно и после ще го мажем някак. Камион за изсмукване на мръсни води, да речем. Отпадни. Битово. Да не казваме фекални. Няма да казваме. Как популярните сред народа, камиони лайнарки. Вие го казах. Защо такъв камион? Защо имаш такава мечта, бе, човек? Ами, защото не знам, Хубавата мечта е да си купят някаква лъскава кола, кемпер, не знам. Да, но той като е влязъл в бизнеса с чистенето, е решил да държи чистенето по целия възможен цикъл, да се чисти. Представи си само живее, не знам кой къде живее, представи си само за щастие, представи си живееш в къща. Живееш в къща, представи си една ситуация, в която мръсните води, аз ще наричам мръсните води, стигат блъпнали. Да почват да излизат. Представи си, на кого ще зарадваш? Минаваш ти отвънка човек с най-новия модел на най-скъпата лимузина. Много практично. Или на някой случайен минувач с една стара юриста говори в тебе. С една цистерна, която може да спаси. Преди да ти звънна, ако стане такава аварийно-фекална ситуация, веднага почвам с една точилка да ръчкам. Няма да помогне. Много са пробвали всякакви неща, между другото. Аз един от последните ми случаи в Габрово отивам вечерта, късно вечерта, за отпушване на такива неща. И влизам в къща, жената ми обяснява, че запушила въпросната туалетна с един буркан пиявици. И аз точно така направих, преди да почнем да работим. Обяснете ми, какво правиха тия пиявици тук? Чакай, пиявицата не е ли едно такова сравнително дребно животинче? Не е дребно и такива стигат са толкова дебели и хората сега е много модерно да си сваляш кръвното и да се лекуваш с пиявици като едно време. И аз го разбрах тогава. Това ми звучи. Дали фера и тя решила да се раздели с тях. Не, че си ги е била сложила някъде и те са паднали между време. Те трябва да са били като пепелянки, бе. Както гласеше едно заглавие на 24 часа едно време, глисти като пепелянки мъчат рейнджерите ни в Камбоджа. Пиявиците наистина са много дебели и много грама. Те ги гледат специално такива медицински пиявици. То не е ли дет смучи кръв това? Точно това. Това медицинско чудо се ползва от преди 3000 години, колкото разбрах аз. Жената ми обясни. Интересно, между другото, беше ми интересно. В срещата с клиенти много неща може да научиш. Какви други интересни случаи си имал? И като коминочистач, и като... Това е въпрос ми най-труден. Но сега, първото, което минава през пак в Габрово,
да речем, че не е в Габрово, някъде в България, чистия комин и една млада госпожица беше. Изчистих комина и тя вика, ама ти си много се отцапа. Викам, не съм. Ама не е много. Влез да се изкъпиш. Викам, как ще влезам да се изкъпам? Ама не, айде, моля ти се, къде ще пътуваш сега до Велико Търново, да се такъв отцапам? Ама не, викам, аз не, нямам такова, нямам нужда. То стои, че нямам нужда, нямам кърпа. Аз вече се хващам. Викам, не, ти трябва. Ама аз имам кърпа. И дрехи нямам. И дрехи ще дам, вика, не съм притеснен. И такива. Ма от нейните ли? Също интересното в историята, че той е отказал. Чакай сега. Това ми напомня за едни други истории. Ти си от нашата, от една порода сме. Професионализма преди всичко. Да, само да питам сега, като каза, Войка, ела да се изкъпеш. Хората наистина пипат ли те за късмет? Искат ли, като те видят така черен, мръсен... Случва се да искат да ме пипнат, нали, по-сериозно. Защо? Беше ми се случило един път пак в тъмната част на денонощието. Закъсняли сме. Крадеш си ти? Не. Закъсняли сме и румолим там в един комин. За комшията отгоре, да се сърди, кара се, ама тук аз съм завлекар, какво правите, съборихте къща, съборихте сградата, аз му обяснявам, че с модерни технологии, че няма какво да съборим. Той не, вика полиции, чудеса и във всякакви такива ситуации съм изпадал. Една интересна сега, се сещам рекорда ми по извадени бройки неща, да, от един комин е в Велико Търново в един общ комин, такъв по-големчък, 30 см. Доста сериозна борба беше. Изкарах 4 чифта къси дънкови гащи, един чифт дълги дънки, 2 чанти с монтажна пяна. Ще отвориш мола, и няколко тухли единички. Просто там ситуацията беше, че може някой да си ги е крил вкъщи. Комшията отгоре е решил, че той отдолу не трябва да се отопля на дърва повече. И просто тъпкал мъжката колкото могъл. А иначе при един друга сещам, сега като ми дойде мисълта, полека идва. При един друг клиент отидох, качваме се горе на покрива, пак сме закъснели с времето и той ми показва, той е комина, да пробвам да го почистя. И преди да почна, той казва, ама да знаеш, че има вътре тъчите тухли. Викам, ти пък откъде знаеш, че има тухли? Викам, той комина не би трябвало да има тухли тук. Вика, аз ги пуснах. Ама викам, защо? Тя да пробваме да какво ще стане. От любопитство. Да, така. Я да прекъснем за малко да пробваме да видим какво ще стане. И ще продължим веднага след това. Така, информация за тебе, намерихме я днеска. Коминочистач с диплома на юрист, това си ти, си търси баба от село под наем. Дал си такава обява. На поне 15 км от центъра на Велико Търново да изпълнява всички ангажименти на добрата баба, най-вече домашна храна и подслон в къща с двор срещу заплащане. Защо ти е баба под наем? Пак стана случайно, между другото. След една моя инициатива за един протестопразник. Протестопразник, това е протестопразник. За какво протестираш? Ще разкажа за него. Бях много уморен, поне много време подготвяхме този въпросния протестопразник за една пътна отсечка, която беше в много лошо състояние. И имах тогава офис, влизам в офиса понеделник, супер изморен, направо нямам енергия за нищо. Говоря с една приятелка по телефона и споделям, че в момента искам единствено да съм в някоя къща на разстояние от Велико Търново, да нямам хубава храна, така домашна, да се почувам и така нататък. И тя ми подсказа по телефона, викам, теб ти трябва ти баба на тебе да имаш сега в момента. И аз викам, верно, че ми трябва баба. Баба ти трябва да не си имал друга мечта, като малък да станеш алоизмамник. Той си ги търси съвсем коректно. И тя вика, трябва да потърсиш, да ходиш по пенсионерски клубове и така нататък. Викам, как пенсионерски клубове? Вече те всички баби са в модерните, са в интернет. Да. И написаха така в интернет, че ми трябва баба. И то се оказа, че по-голямо внимание получих от журналистите към тази, отколкото... Баби имаш също. Към тази обява, отколкото към това мое предишно начинание където бях вложил толкова много енергия за този протестопразник, да обърна внимание хората, някой да свърши някаква работа за този път и така нататък.
И общо взето, тогава това ми беше за урок, че всъщност с такива с простоти и с не толкова сериозно отношение може да привлечеш повече внимание, отколкото с някакви сериозни обществени занимания. Кажи за сериозното обществено занимание. Обществено, междуселско. Ставаше въпрос тогава за един пътен участък между въпросното село Паскарец и едно съседно село Ресен. И тази пътна отсечка години наред, десетки години наред е в някакво такова окаяно състояние, тъй като се намира на границите между две общини. И никой не се грижи, най-вероятно. Така се получава. Ваше, наше. Просто това е съдбата на много такива села в България. Достъпът до тях е ограничен, защото явно някой е преценил, че тази пътна отсечка не е толкова важна. Да. И хората от селото, по-млади, искаха да правят протест, питаха ме за съвети, ме помолиха по някакъв начин да помогна с нещо. И аз мислих 2-3 дни, викам, протести за пътища постоянно се правят. Поинтересувах се празник за доброто пътища на България. Никой не е правил. Викам, значи пак ще направим нещо иноваторско. И плюс това ще го направим като молебен. Все едно се молим за дъжд. Правим хора, танцуваме, играем и да дойде отгоре от някъде, от където и да е, не знам откъде, да дойде нещо. И дойде ли? Фана ли дикиш цялата работа? Или само си празнувате? Това беше идеята, че дори да не хване дикиш, поне хората да се забавляват, да не се чувстват предсакани по някакъв начин, да са участвали в това начинание. В момента е закърпен пътя, наистина. Няколко години след това, няколко години по-късно, не веднага. Сега не знам дали това, което съм направил, наистина е хванал дикиш или е съвпадение, но факт е, че в момента е леко не е направен както трябва, но поне е закърпен в ден днешен. Все пак носиш късмет. Да, тогава седах по пътя, нали? Да довършиш тая кауза, да поискаш не закърпване на дупки, а цялостно асфалтиране на тази отсечка между двете села и същевременно да пуснеш обява, че си търсиш дядо. Виж, като знам хората как приемат тия работи с тия жени с бради, мъже с разни други работи. Защото бабата е хубаво, нали? Дет си вика, ще се прибереш в топло, баба ще е сготвила, ще е напалила там печката. Дядо, за да седнеш да пиеш. Мома от село Стъща. Пак ще имаш и баба и мома. Какво? Друго е. Може да е по-добър внук, отколкото... Защото бабата ще се грижи само за тебе, пък тъщата ще си последна грижа. Явно не съм толкова практичен в идеите, колкото изглеждам. Обади ли се някоя баба въобще? Намери ли си баба с къща? Някъде където да отидеш да ти напражи мекици? Не съм се намерил все още, но имаха. Да ти изпържи мекици, да ти напражи мекици. Аз само те спарих, бе. Но имал съм други предложения сега. Както казват модерните девойки, манекенки, миски, в момента съм в процес на активно търсене. Да, този процес при мен е вече, не знам, може би години наред. Много да не остана. Добре, аз си спомням едно време, 92 година, когато завърших средното си образование и кандидатствах в Софийския университет, една от най-желаните специалности беше право. А ти имаш юридическо образование, защо се занимаваш наистина с това? Ако си добър юрист, искам да ти кажа, че би могъл да изкарваш много прилични доходи, да имаш и да бъдеш доста уважаван като авторитет човек. Да речем, че съм в момента най-добрият комуничистач сред юристите и най-добрият юрист сред комуничистачите. На мен това ми стига и няма нужда от това. Аз и лицензирам. Пък явно не съм чак такъв измамник, че да бъда лицензиран лъжец, защото за мен да си юрист, просто ставаш и адвокат, ставаш дай да не казвам лъжец, сега обиждам наистина. Колегията няма да те приеме обратно. Да. Ставаш един лицензиран мистификатор. Ти искаш да си уникален за това. Може би да. Human дизайнер може би. Аз така съм. А комуничистачите не са така, както показахме на тази карта черен Петър от комплекта с карти. В работния процес не ходиш с тия черните дрехи, с цилиндъра. Няма да е удобно. Няма да мога да се катеря по покрива. Ти каза в разговора, че там като ти се скарал заболекар или кой беше, че си с модерни средства. Какви са модерните средства? Модерни. Няма ли вече този топус, който го пускаш? Има и тая хамология, но има и друг способ. Подолу нагоре се бърка с една машина, която извършва ротационни действия и с вакуумни машини, които дърпат саждите и по този начин. Нали? Някакво роботче, което си ходи по комина. Къде ги купуваш тия вакуумни машини? Той ще ти каже, не си мисля, че търси работа в свободното време някаква. Докато се почувате от сценариите. Не знам, не съм чувал някаква вакуумна машина да се продаде. Има си, бе, човека. В Европа... Аз като ме пита някой клиент така, как става точно, му казвам на го си 50 ля, ще дойде, ще покажа. Да. Примерно.
Виж, Айде сте приятели, вече отстъпка. Ще ви дам тон за отстъпка. А в Европа как и въобще по света тая професия има ли е? Как съществува въобще? Как се чистят там? Доколкото аз съм запознат, в Германия, давам пример Германия, там тази професия комунистач е много така престижна. Там има много запазени стари сгради. Освен това, те са пренасочили дейността си и към газовото отопление и реално за една сграда за цялостното отопление отговарят комунистачите и те поставят своите подписи едва ли не като нотариус. Също така, ако една сграда има комин, всяка година е редно този комин да се почистват. По принцип е така и в България, но естествено малко хора го спазват. В Германия това се санкционира с глоба, която е от порядъка на 500 евро, доколкото аз знам. И ако ти не представиш бележка от сертифициран комунистач, ще ти почистил комина в дадената община, подлежиш на тази санкция и съответно... Ето сега, ако имаше приятели юристи от университета, които вече да са станали депутати, прави си едно лоби, вкарваш един закон, че всеки комин трябва да се лицензира по 2 пъти на година и ти като единствен лицензиран коминочистач, то това вече не е бизнес план. Може си гледаш на повторенията. Иначе за баби и лели и такива работи има и друга история. Не знам как да задам въпроса. Не знам как да задам въпроса. Сега става много популярно напоследък, че се гори всичко в тези печки с тия финни прахови частици, че е страшно замърсяват. Кое най-много замърсява? Какво не трябва да се гори? Какво горят тия хора, че изведнъж за 1-2 години стана страшно въздуха и това? Ако говорим сериозно, според мен не е логично. Не искам да защитавам автомобилите или пък да защитавам хората, които се отопляват на твърдо гориво. Просто не е логично хората, които се отопляват на твърдо гориво, да намаляват като бройка, а пък в същото време те да са основния проблем. Реално автомобилите се увеличават. Автомобили без катализатори и така нататък. Имаш нов бизнес план да чистиш ауспуси. Пак мога да се лицензиран катализатор. Също така има наистина много хора, които злоупотребяват, горят парцали, доста съм чувал, че горят. Наистина не е редно, но освен това и самите отоплителни тела, самите горивни камери на печките не са това, което трябва да бъдат, за да не се получават тия финни прахови частици и така нататък. Но никой не говори за това, аз не знам защо. Реално, за да няма замърсяване при горенето и да се отлага в атмосферата финни прахови частици, е редно да има бурно горене, а пък повечето отоплителни тела не горят по този начин. Те не са конструирани така от заводите, от цеховете и просто са получавано непълно изгаряне на дали дърва, дали въглища, дали нещо друго и затова тези неща остават във въздуха, както и топлината. Всичко останало. Беше ни много приятно. Надяваме се да си записал тук, колкото давахме ти доста идеи. Взимаме 10% от тях, така че следващия бизнес. Благодарим ти още веднъж за гостуването. Това беше всичко от нас. Ще се видим отново утре.